Всяко бебе заслужава спокоен сън, а всяка майка тишина и спокойствие. С Soundbox Pro това вече е лесно. Тази музикална кутия е създадена специално, за да успокоява и приспива. С едно натискане активираме различни нежни звуци. От шума на морето до класически приспивни мелодии, любими на най-малките. Разбира се, че ги има и трите вида бял шум. Те се активират от този бутон. Розов, бял и кафяв. Така необходими за мама и бебе. Музикалната кутия е компактна, стилна и лесна за употреба. Тя е с овален дизайн и е много приятна на допир. Идеална е както за дома, така и за пътешествие. Снабдена е с удобен пръстен, чрез който може да я закачате на различни места. Просто включете, настройте и се насладете на спокойствието. Звуците са достатъчно нежни, за да отпуснат вашето бебе и достатъчно ефективни, за да превърнат всяка нощ в мечтаната. Осигурете сладки сънища за вашето бебе и тишина за себе си. Поръчайте сега и усетете разликата.